Лято-есен 1444. Въпреки примирието от Сегет, Джулиано Чезарини склонява Владислав и Янош Хуняди да подновят похода. Събрани са около 20 до 30 хиляди поляци, унгарци и чешки хусити, подкрепени от влашки отряди и обози от 2000 коли. Папски, венециански и бургундски кораби затварят проливите, но на 15 октомври Мурад II е прехвърлен през Босфора с генуезка помощ и артилерийски прикрития. Той поема на север по Черноморието, за да пресрещне коалицията край Варна. 9 ноември край Варна. Християните са притиснати между Черно море, Варненското езеро и Франгенското плато. Съветът Чезарини предлага отбрана за Вагенбург, но Владислав и Хуняди избират настъпление, за да не губят морал. 10 ноември. Разсъмване. Османска лека конница атакува десния фланг на Франкота Луци, но е посрещната с бомбарди и аркебузи. Центърът със свитите на Владислав остава стегнат зад колите и палисадите. Късен допълзък на утрото, Хуняди пробива дясно срещу анатолийските сепахии, Караджбей е убит. Влашката конница продължава с преследване и разграбва лагера, а част от нея се изтегля с плячка, оголвайки фланга. По обяд Мурад II, разположен при могилите, извежда резерви, румелийски сепахи се връщат, а арабски части нанасят флангов удар. Прилага се тактиката «чувал», преследвачите са затворени между линии и окопи на еничарите. Решаващ миг, Владислав повежда около 500 полски рицари към еничарския квадрат, опитвайки да плени Мурад. Клинът се забива, конят е дръпнат, кралят е свален и убит. Моралът рухва и центърът се срива. Хуняди прикрива оттеглянето на оцелелите. Победата оставя османците с между 50 и 100 хиляди срещу уморените съюзници и прекъсва западния поход. Мурад се оттегля отново към Маниса. Памет. Местните издигат дървени кръстове, за битката пише съвременникът Михаел Бехайм.